Ако някой въобще на сегашния политически терен може да разчита на някаква периферия, това нито е ГЕРБ, нито е ДПС, нито е БСП. Това е само единствено Продължаваме промяната Демократична България и от тази двойка Демократична България. Ако трябва да бъдем съвсем честни. И в Демократична България, да, България. Ако трябва да стигнем до край в честността си. Защото там е заровено кучето. Там има наистина, ако не 300 хиляди, поне и тия 100 хиляди, за които на тях им се привижда, че могат да ги вземат. Добре, ама като правиш такава, как да кажа, заявка, следващата ти крачка трябва да кажеш тези 100 хиляди какво искат от нас. Да речем, тези 100 хиляди, включително и такива като мен, ние не искаме да гласуваме за Стела Николова и да получаваме лолер. Казано буквално. Съжалявам, че съм толкова директна, но това е реалността. Варна, това означава тази конструкция, която те подредиха във Варна, означава 10 000 гласа надолу веднага. Защо? Също се отнася и за Пловдив. Също се отнася, няма да цитирам сега всички имена, в които можеха да направят нещо, но не го направят.